Ще ви покажа няколко неща, които обичам и които мразя. Да, мразя купоните и силната музика. Ей, веднага да намаляш с музика, че да не дойде сега. Обичам селфитата. Мразя са катуците вкъщи. Мразя рекламите. Разхождам се, купая и строя къщи. Това е Майнкрафт. Най-добрата игра за 2012. Йей! Само за $20 и цялата игра е ваша. Ух, че са прибия. Мразя и другия вид реклами, където жените когато отидат на среща си носят цяла туба с прах за пране, само и само да докажат, че използват най-добрия препарат. Логиката. Вау, тази рокля е толкова хубава. Сигурно е нова. Да те питам с какво переш дрехите си? Толкова е хубава тая рокля. Добре, айде ще издам моята тайна. Използвам само за да нося 6 вода, какво толкова, нищо особено. Мразя, когато някой ми говори и в същото време аз съм с слушалки в ушите. Кажи, какво искаш? Човек, лошо, но твоята миризма е. Не си се къпал 2 месеца, какво ми слушаш музика? Мразя прекалено дългите домашни. Имам 30 задачи по математика. Бързо ще ги напиша. Мразя уния романтични филми, където се някой умира и е някакво супер драматично. И както в Титаник, най-накрая Джак умира. Ама той ще умре. О, стига. Абе, толкова ли си зле? Не виждаш ли, имаш още поне за един човек място на този капан цял. Не, и аз стига си плакал тук, да не си някакво малко момиченце. Мразя оня въпрос. Момченце, я малко тук да си поговоря с тебе. Така се сеща за най-лошите неща, които си правил до сега. Да, кажи. Вчера разбрах, че си имал двойка по математика и заради това просто реших да те запиша на частни уроци. Да, знам, а това беше, защото 3 пъти не бях си написал домашното. Просто го забравих. И какво от това? Знаеш колко ме пука? Аз съм баща ти и ти ще слушаш мене. Тате, ама не ще се ходи, бе. Няма смисъл.